част от имунизационните центрове в страната вече няма ваксини. Междувременно стана ясно, че AstraZeneca вероятно ще достави по-малко от половината от договорените ваксини за Европейския съюз. Ресторантите отварят на 1 март с заетост 50% и работно време до 23 часа. Нощните заведения отварят на 1 април. Демократична България оттегли политическото си доверие от кмета на район Красно село, след като стана ясно, че тя и още 4 души са си раздали над 40 000 лева по проект Патронажна грижа. Русина Станиславова определи скандала като манипулация. По света и у нас 18 започва добър вечер. На петия ден от старта на масовата имунизация ваксините в няколко от имунизационните пунктове в столицата свършиха. Пациенти бяха връщани за друг ден. За сега няма яснота кога ще бъдат доставени ваксини. По данни на столичната здравна инспекция, последните 2 дни пунктовете не са били зареждани, но всички работят, а ваксините се предоставят след изчерпване на наличните количества. Недостиг на ваксини имаше и в Пловдив. Майя Димитрова работи по темата. За втори път Адриана идва до имунизационния пункт на болница Свети Иван Рилски. И вторият опит да се вакцинира е неуспешен. Нощи дойдох, пишеше, че даже нямаше това, че пише. И ми казват само този човек, който е на охраната, да дойда днеска. Явно пак няма. От болницата обясниха, че ваксини наистина няма от вчера след обяд, а хората не преставаха да идват. Думи, накрая няма ваксини. Пред болница ИСУЛ срещаме Ясен Иванов. Току-що се е ваксинирал и очевидно има късмет. Има ли достатъчно ваксини, знаете? Не, има само 3 останали. Не, за съжаление. Така казаха. Ние идваме от Трета градска, там... Няма. Казаха, че няма и днеска, и утре, не се знае дали ще получат даже. Малко след 13 часа. Трите ваксини вече са поставени. Благовеста няма късмет. Няма повече ваксини. Няма повече ваксини. Свършиха ваксините, последните 5. Точно преди вас? Точно преди мен. А утре ще има ли? Не, други ден да проверя, евентуално. От болницата потвърдиха за БНТ, че в момента има недостиг. Обикновено получават по 100 дози на ден. Какво ви обясниха вътре? Че няма ваксини, свършили, че утре няма да има и евентуално в неделя. Националната кардиологична болница. И тук днес имаше проблем. Дали имате ваксини? Не, няма в момента, имаме само за втори дози. Според столичната здравна инспекция, последните 2 дни нито един имунизационен пункт не е получил ваксини. Всички обаче работят, а ваксини се предоставят след изчерпване на количествата. В момента при тях има налични ваксини. И в Пловдив имаше недостиг на ваксини в някои от пунктовете. Желаещите да се имунизират в Рези и Пловдив също бяха връщани. Казаха ни, че няма. Аз прочетах на новините, че има 2 кабинета. В момента ми казаха, не се прави, вижте в Пълмет. И затова дойдохме тук. В понеделник пак отидохме, пак нямаше. Днес в Пловдив бе открит и първият денонощен имунизационен център извън столицата. Специално оборудвани бусове скоро тръгват към отдалечени места в общините Родопи и Марица. Те ще посещават трудноподвижни възрастни и хронично болни хора на адреси в Пловдив, след предварителна заявка. Това е една хладилна чанта, която е на ток към колата, поддържа необходимата температура. Вади се отвътре, когато вече сме готови. След като повече от месец в Ахтопол нямат личен лекар, тъй като единственият се пенсионира, вакцинацията срещу COVID-19 започна с помощта на мобилни екипи от Бургас. Венцислав Стефанов отдавна чака този момент. За да може всички ние, които сме вече като сирачета без лекар, да можем и ние да се ползваме от медицински услуги. Броят на поставените дози ваксини в страната от началото на имунизационната кампания наближава 150 000.
От Здравното министерство днес припомниха заради много въпроси на хора, че сертификат за имунизация срещу COVID може да бъде получен след втората доза от ваксината. Сертификатът може да се разпечата от пациентското досие с електронен подпис или да се получи от личния лекар или пункта, където е поставена ваксината. Българският сертификат отговаря на изискванията на Европейския съюз, има QR-код, който позволява достъп от всяка точка на света. Фармацевтичната компания AstraZeneca очаква да достави по-малко от половината от договорените ваксини за Европейския съюз за второто тримесечие на годината. Това съобщава Reuters. Пред Reuters официален представител на европейските институции пожелал анонимност. Информация за евентуалното забавяне идва на фона на намалените доставки през първите три месеца на годината. Шефовете на големите фармацевтични компании ще бъдат изслушани в Европейския парламент утре за производството и доставките на ваксини. Същата тема ще обсъдят и лидерите на страните от Европейския съюз. Още по темата от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. AstraZeneca ще достави по-малко от договорените ваксини за Европейския съюз и за второто тримесечие на годината. Това съобщи агенция Reuters, като се позова на източник от Еврокомисията. По-късно говорител на компанията опроверга съобщението и каза, че фирмата ще използва производствените си мощности извън Евросъюза, за да гарантира обещаните 180 милиона дози. Английско-шведският производител вече си навлече гнева на Брюксел и на държавите членки, след като обяви, че значително ще намали доставките за първото тримесечие. Утре евродепутати от две комисии в Европарламента ще изслушват изпълнителните директори на големите фармакомпании, сред които AstraZeneca, Moderna, CureVac и Johnson & Johnson. Очаква се те да поискат от тях стриктно изпълнение на договорите и доставки на време. Лидерите на държавите от Евросъюза също заседават утре видеоконферентно. Процесът на вакцинация ще бъде основната тема. Нашият приоритет остана ускоряване на темповете на вакцинация в целия Европейски съюз. Това означава скъсяване на процеса на издаване на разрешение на ваксините, ускоряване на производството и доставките. В навечерието на срещата премиерите на 6 държави настояха за спешно увеличаване на капацитета на производство на ваксини вътре в Европейския съюз. Според тях съществуващите мощности трябва да бъдат адаптирани и да се изградят нови, които да гарантират производството и на нова генерация ваксини, ефикасни срещу вариантите на коронавируса. От 1 март всички ресторанти и заведения за хранене могат да отворят при 50% капацитет и с работно време до 23 часа. Нощните заведения пък ще могат да отворят от 1 април. Това стана ясно след среща на здравните власти и ресторантьорския бранш. Подробностите ще разберем сега от Карина Караниотова, която следи темата. Кари, здравей! Здравейте, да, точно така. Новините са добри, освен за бранша и за всички хора, които обичат да посещават заведения. Вече официално от 1 март, освен ресторантите в хотелите, които и в момента работят, всички заведения ще могат да отворят с работно време до 23 часа и, разбира се, с спазване на всички противоепидемични мерки. В момента в столицата тече усилена подготовка, заведенията се чистат, а някои дори успяха по времето, когато бяха направени, да направят и ремонт. А на 1 март ще бъдат пуснати и организираните събития, конгресният и конферентният туризъм. Там капацитетът ще е 30%. Екскурзиите и пакетните пътувания на територията на България също ще бъдат позволени. Разбира се, с ясни правила по отношение на медицинските и здравните изисквания, както за работещите в бранша, така и за самите туристи. Все още се обсъжда дали те ще могат да пътуват с вакцинационен паспорт или с доказване на наличието на антитела. Това ще бъде доуточнено, но можем да обобщим, че и ресторантьорският и туристическия бранш останаха доволни днес от срещата в Здравното министерство, макар че не получиха уверението, че няма да има следващо затваряне. Вижте и подробностите. Управляващите спазиха обещанието си. Още на 14 февруари премиерът заяви, че на 1-ви отварят ресторантите, а тази сутрин това беше официално потвърдено. Заедно с броя на оздравелите, плюс 150 хиляди вакцинирани. Вече минаваме 350 хиляди щит, който имаме пред пандемията. При тези данни на 1 март
се отварят ресторантите, но в заповедта запишете, че от 1 април и съответно нощните заведения ще бъдат отворени, както и от 1 март и игралните зали. Както и преди последното затваряне, така и сега заведенията ще могат да използват 50% от капацитета си. На масите ще могат да сядат до 6 човека, а работното време до 1 април ще е 23 часа. Никой не може да каже какво ще се случи, но силно се надяваме в крайна сметка да няма нова вълна и да няма ново затваряне. Това, такава обаче гаранция не може да бъде дадена от нас. Може би е много важно следенето на мерките, все пак. Разбира се, това, което е много важно, колеги, е да се знае, че отварянето на конкретни икономически сектори, в частност както е сектор туризъм, ще бъде при много строги правила и при ясна регулация, като контрола ще бъде изключително завишен. Ли ще отворят всички на първи или ще отвори някой на втори и на трети, това не е толкова важно. Важно е, че вече може да се работи и мисля, че колегите ще са доста щастливи. И се надявам час по-скоро да отмине това нещо и да може да стигнем и до 1 април, в който наистина цифрите да позволяват и да отворят и нощните заведения. И тогава вече сме на слънчевата страна. Знаете, идва и лета сон. От 1 март отпада и забраната за организирани пътувания в страната. Организираните посещения зад граница пък ще бъдат разрешени от 1 април. В заповедта на здравния министър ще пише, че редът за тези пътувания ще се определя от туроператорите и туристическите агенции при спазване на съответните санитарни мерки за безопасност и сигурност на туристите. А работещите в туристическия сектор ще бъдат вакцинирани приоритетно. Преди всичко да кажем към всички колеги апел да се вакцинират, защото смятаме, че това е много важна мярка, която пази колегите в туристическия сектор, пази и потребителите, клиентите, туристите. Конгресният и събитийният туризъм могат да започнат от 1 март, като този тип събития ще могат да се провеждат при капацитет от 30%. Запазва се и ограничението от 15 човека за организирани частни събития, като сватби и кръщенета. Петима души от администрацията на район Красно село са получили около 41 000 лева от май до декември миналата година по проект Патронажна грижа. Кметът на района е получила 7600 лева. До признанието се стигна след скандал в ефира на БНТ между Русина Станиславова и председателя на финансовата комисия в Столичния общински съвет Георги Георгиев. С подробностите по случая включваме сега Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Сериозен скандал и силен отзвук предизвика вчерашният отказ на кмета на район Красно село да даде отговор за това дали и колко пари е получавала тя и нейният екип от проекта Патронажна грижа за възрастни хора и за хора с увреждания. След като снощи пред БНТ Русина Станиславова заяви, че е получила около 7600 лева, днес тя не скри, че е горда от решенията, които е вземала и от резултатите, които отчита от проекта. Стигна се до снемане на политическо доверие от партията, която тя представлява, както и до проверки от страна на управляващия орган на оперативната програма Развитие на човешките ресурси, по която всъщност се осъществява проекта. Председателят на финансовата комисия към Столичния общински съвет, откъдето всъщност тръгна скандала, определи проблема като морален. Кметът на района го определи като манипулация. Вижте още в репортажа. Снето политическо доверие и разпоредени проверки. Това е резултатът ден след скандала заради съмненията за злоупотреба с европейски средства. По думите на кмета на район Красно село, това е един от най-успешните проекти, реализирани по тази програма с 36 000 отделни поръчки. Индикативният брой на потребителите е 230, ние сме обслужили 510 лица. Тоест, преизпълнили сме два пъти проекта. Получил съм на информация как е изпълнен проекта. Имаме два аспекта. Първият, как е изпълнен проект. На него имам отговор. Доставяне са толкова килограма храна на толкова брой хора. Вторият ми въпрос е, какви са финансовите аспекти? Тоест, да ми дадат отчет за изпълнението на проекта. По думите на Станиславова, ако председателят на комисията е поискал информация за получени средства без да се уповава на жалба, той е щял да я получи незабавно. Тук въпросът е следния, на който аз не получавам отговор. Сключила ли е договор с себе си кмета на района?
Отговорете веднага отговарям. Първо, това, което говори, отново имат и манипулативно. Отговарям ви конкретно. Аз съм ръководител на европейски проект. И ако господин Георгиев разбираше от тази материя, щеше да знае, че ръководителите на проектите имат заложени бюджети за управление. Мой управленски екип е от 5 човека. Ето тук е разходите и приходите. Ама искате ли в момента аз да отговоря или искате вие да говорите? Нека да дам конкретен отговор. Това е всъщност. Там е. Извинявайте, вие дали случайно знаете, че аз съм кмет на район Красно село? Категорично. По смисъла на това нося изцяло отговорност за всичко. Така. В тази връзка, когато няма капацитет изграден в администрацията, който да ръководи такива проекти и до сега такива проекти не са правени, няма друга логика, освен кмета да поеме нещата в свои ръце и да бъде ръководител на този проект. Съгласен съм, трябва ли да получава допълнителни пари? Това е въпросът. Въпросът не е в това дали трябва или не трябва. Има правила. Европейски съюз не казва, е създал правилата да последния начин. В денят започва Станиславова заяви, че брутното й възнаграждение като кмет е 2400 лева с осигуровките. И сте получили 7600 лева за тази допълнителна работа, за целия период, извършвате. Защото това беше интерпретирано малко различно, че съм ги получила на месец. За целия период това е брутната сума, която съм получила. Ето, ако ни бяхте отговорили преди един месец, няма да се поддадеме на вашите манипулации. От Демократична България заявиха, че оттеглят политическото си доверие от Русина Станиславова. От партията призоваха за пълен одит на приложението на програмата във всички софийски райони. Те настояват резултатите да бъдат публични. В позицията се посочва още, че кметът на район Красно село е създала морално недопустим прецедент, като определила себе си за ръководител на проект и е получила допълнително заплащане. Тази сутрин ръководството на коалицията призова Станиславова да намери начин да възстанови взетите от нея средства. След като тя не е направила това, Демократична България дарява същата сума на СОС детски селища. От Социалното министерство заявиха, че е започнала проверка. Ръководителят на управляващия орган на оперативната програма сезира Агенцията за държавна финансова инспекция и Главната инспекция по труда. Те трябва да кажат има ли нарушения при управлението на проекта. Проверки ще има във всички 17 столични района, които предоставят услуги по проекта. Проверка прави и Столичната община. Президентът Румен Радев поиска Конституционния съд да обяви за противоконституционно въвеждането на фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор и неговите заместници. Държавният глава сезира конституционните съдии само ден след като промените в закона бяха публикувани в Държавен вестник, след като Народното събрание отхвърли ветото на президента. В искането си президентът пише, че с приетите промени се нарушават принципите на независимост на съдебната власт, като се създава риск за правомерно влияние върху главния прокурор и цялата прокуратура, защото специалният прокурор няма да подлежи на ръководство и контрол за законност, които се осъществяват в рамките на самата прокурорска служба. Според Румен Радев е нарушен и принципа на равенство на всички пред закона, защото главният прокурор и неговите заместници ще бъдат разследвани по различен от общо установения ред. Държавният глава отбелязва още, че е нарушена и конституционната забрана за създаване на извънредни съдилища с разпоредбата, която предвижда специализираният наказателен съд да гледа делата, по които е разследван главния прокурор и неговите заместници. Следващият мотив на президента е и за нарушение на Конституцията, защото особеният прокурор няма да подлежи на контрол по законност и методическо ръководство от страна на главния прокурор. Депутатите решиха, че от 8 до 24 март няма да провеждат редовни заседания. Причината е предизборната кампания за парламентарните избори на 4 април. При необходимост може да се свика извънредно заседание. Според Конституцията това може да стане по инициатива на председателя на Народното събрание, по искане на една пета от депутатите, по искане на президента и по искане на Министерския съвет. В периода, в който няма да са в парламента, депутатите ще могат да осъществяват парламентарния контрол чрез писмени отговори на въпроси и питания. Последното пленарно заседание ще е на 25 март от 10 часа с една единствена точка – закриване на 44-то Народно събрание. Предложението беше прието без дебат.
БНТ кани партиите, коалициите и инициативните комитети, регистрирани за участие в парламентарните избори на 4 април 2021 година, за подписване на предизборно споразумение. Проектът на споразумение е публикуван на интернет страницата на БНТ на адрес bnt.bg. Заради въведените противоепидемични мерки, БНТ обявява три последователни дати за подписване на споразумението: 24, 25 и 26 февруари от 10:30 до 16:30 в сградата на телевизията в град София на улица Сан Стефано номер 29 в дирекция Правна. Лицата, които ще подпишат споразумението, трябва да носят лична карта и пълномощно, че представляват дадената политическа организация. Генералният директор на БНТ Емил Кошлуков поднесе най-дълбоки извинения на засегнатите заради това, че във вчерашния брой на предаването «Последният печели» в ефира на обществената телевизия е излъчен недопустим цитат, който съдържа реч на омразата и клевети. Цитатът на Боби Фишер е яростно антисемитски, отрича съществуването на Холокоста, историческите факти за газовите камери в концлагерите на фашистка Германия и е недопустим опит да се оправдае изтреблението на милиони невинни евреи. Подобни човеконенавистни изявления трябва да бъдат заклемявани, казва Емил Кошлуков, и добавя, че такива думи категорично нямат място в ефира на обществената телевизия и на нито една медия. Незабавно са предприети действия за изясняване на ситуацията, изискани са обяснения от екипа на предаването, което е външна продукция, както и от отговорните служители в телевизията по обработката и допускането на съдържание в ефир. Генералният директор на БНТ ще наложи най-тежките наказания на всички виновни за допуснатата грешка. По думите на Емил Кошлуков, ефирът на БНТ не е и няма да бъде трибуна за подобни грозни и неверни инсинуации, нито за насаждане на омраза и разпалване на вражда. Федералната авиационна администрация на Съединените щати нареди незабавни инспекции на всички Boeing 777 с двигатели на Pratt & Whitney от модела, аварирал при два полета в Съединените щати и Нидерландия в събота. Проблемните двигатели са налични при общо 128 машини от по-стар тип. Това е по-малко от 10% от общо 1600 Boeing 777 в експлоатация. Самолети с проблемните двигатели използват няколко превозвачи в Съединените щати, Южна Корея и Япония. Всички те трябва да извършат акустична, термична и образна проверка на титаниевите лопатки на перките на турбините. Предварителното следствие до инцидента в Денвър, Колорадо, установи признаци за умора на метала. Присъда от 4 години и половина затвор получи в Германия бивш офицер от сирийското разузнаване за съучастие в престъпления срещу човечеството. Прокуратурата в Кобленц доказа, че през 2011 44-годишният обвиняем е участвал в арестите на демонстранти в родината си. Задържаните по-късно са били изтезавани и убити. Продължава делото и срещу друг сириец. Двамата са избягали от гражданската война в Сирия и са получили убежище в Германия. Впоследствие са били арестувани през 2019. Защитата твърди, че обвиняемите са изпълнявали заповеди под страх от наказания за неподчинение. Процесът е първи по рода си за жестокости, извършени от режима на Башар Асад. Германското обвинение се позова на принципа за универсална юрисдикция за сериозни престъпления. Сега ще видим по-важното от света на спорта. Днес с Нора Шопова. Здравей! Добър вечер! Треньорът на националния отбор по плуване Кристиан Минковски категорично отрече на спортистите да се дават забранени субстанции. Елитни наши пловци пък се обявиха в подкрепа на тримата уличени в употреба на станозолол състезатели. Вчера Здравко Баблаков, Светлозар Николов и Благой Панайотов категорично отрекоха да са приемали станозолол по собствено желание и решение и обвиниха за приема на забраненото вещество лекаря на националния ни отбор доктор Любомир Петров, както и треньора на представителния ни тим Кристиан Минковски. Националният отбор по плуване използва едни и същи хранителни добавки последните 3 години. Добавките се дадат на открито място, където всеки един състезател може да снима, консултира и да направи каквото прецени той, включително и да не взима добавки. Практиката е, че
добавките, доктора ги приготвя в чаши, им дават чаши, защото става въпрос за различен брой добавки, зависимост от периода на подготовка. В подкрепа на тримата обаче се обявиха най-изявените ни пловци в последните години. Антон Иванов използва Фейсбук за красноречивото. Ако трябва да вярвам на някого, ще е на приятелите ми. Дамите дори използваха по-остър тон, базирайки се на личния си опит. Екатерина Еврамова също разказа за странни практики в българското плуване, датиращи от преди години. Мога да кажа, че практиката беше абсолютно същата. Влизахме в стаята на доктора тогава и имаше пластмасови чашки с нашите имена, в които просто се слагаха хапчета и ни се беше казало, че трябва да ги пиеме. Участвалата три пъти на Олимпийски игри Нина Рангелова публикува петиция в подкрепа на тримата пловци, а наскоро подобрилата рекорд на Таня Богомилова Диана Петкова написа емоционално. Приемам всичко това, все едно се случва на мен. Нямаш друг избор и се доверяваш. Доверяваш здравето, бъдещето и всяка една мечта. Някой от вас знае ли какво е да ти отнемат всичко, за което си се борил? Всеки е свободен да каже това, което мисли за ситуацията, но аз защото знам подробности, затова мога да кажа категорично, че от щаба на националния отбор не са давани забранени субстанции. Адриан Андреев спечели сет, но загуби втория си матч от тенис турнира от сериите 250 в Сингапур. Българинът беше надигран от представителя на Австралия Алексей Попирин в три сета. Интригата в откриващия сет приключи бързо и Попирин поведе след убедителното 6-1. Във втората част 19-годишният български тенисист показа характер и отрази няколко брейкбола, след което на свой ред направи решителния пробив за 7-5 и изравни резултата. В края на третия сет две двойни грешки на Андреев означаваха 6-3 за Попирин и място за него в четвъртфиналите. След като в първия кръг на турнира Адриан постигна дебютния си успех срещу тенисист от топ 100, надигравайки Лойд Харис и добави 20 точки в актива си. От следващата седмица той ще се изкачи с 41 позиции в ранглистата и ще заеме 381-то място. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Предаването още от деня с водещ Поли Златарева започва след малко. Приятна вечер и довиждане!